Средно общообразователно училище с хуманитарно-естетически профил Свети Кирил и Методий, град Бургас, член на Асоциацията на Кеймбридж училищата в България. Обявява прием на ученици за учебната 2013-2014 година. Профил хуманитарен, география и икономика с английски език. СОУ Свети Кирил и Методий, град Бургас е единственото училище в града, което осъществява обучение в профил хуманитарен, география и икономика с английски език. Обучението в профил хуманитарен, география и икономика с английски език дава отлична подготовка на учениците по английски език и география като бъдещи географи, икономисти, мениджъри в туризма. Профил технологичен, информационни технологии, информатика с английски език. Обучението в профил технологичен, информационни технологии и информатика с английски език дава отлична подготовка на учениците по английски език, компютърни технологии, компютърна графика и дизайн и възможност за реализация като информатици, програмисти и инженери. Профил изкуства, изобразително изкуство с английски език. Обучението в профил изкуства, изобразително изкуство с английски език дава отлична подготовка на учениците по английски език, изобразително изкуство, живописно и приложно, компютърна графика, моден и интериорен дизайн, като бъдещи художници, дизайнери, архитекти. Важно за приема в профил изкуства. За да кандидатства ученик в профил изкуства паралелка изобразително изкуство с английски език, е необходимо родителя да подаде заявление за полагане на изпит за проверка на способностите от 8 до 14 май 2013 година до директора на училището, в което се обучава ученика. Таксата за изпита за проверка на способностите по изобразително изкуство е 6 лева и се внася по банкова сметка. Банка ДСК ЕАД, IBAN BG 68 STSA 93 00 31 22 60 88 01 БИК STSA BG SF. Балообразуващи предмети от свидетелството за завършен 7 клас. За профил хуманитарен оценките по български език и литература и география. За профил хуманитарен оценките по български език и литература и география. За профил технологичен оценките по математика и български език и литература. За профил изкуства оценките по изобразително изкуство и български език и литература. Една непрофилирана паралелка с изучаване на английски език и информатика. Прием по документи. За повече информация. Директор, телефон 056 84 60 33. Помощник директори 056 84 33 98. Канцелария 056 84 60 34. Имейл soulkim@abv.bg. И адрес www.soulkim-burgas.com. Учениците, завършващи СОУ с хуманитарно-естетически профил Свети Кирил и Методий, град Бургас, продължават обучението си във всички университети в страната и чужбина. СОУ с хуманитарно-естетически профил Свети Кирил и Методий, град Бургас. Кандидатствайте, за да учите и творите с нас!